Здравейте, аз съм Габинка и добре дошли в моят канал. Днескашното видео ще бъде Не казвай вау чалендж. Отдавна не съм правила чалендж и не съм качвала сравнително често редовно видео, но това ще се промени. Не качвах, защото имах лекции, бях доста ангажирана, бях напред-назад, напред-назад, постоянно. И сега искам малко почивка и време да си снимам. Точно така, дойде това време. Дойде това време и се завръщам с пълна сила, ще гледам да има поне минимум 2-3 видеа седмично, така че може и повече. Оле, имаш един период, в който снимах всеки ден. Това беше вау, беше супер яко. Ох, надявам се пак да се случи, но да стискаме палци. И сега да започваме с try not to say wow challenge. Както се казва, преди това само трябва да ви кажа, че с промокод GABINKA19 получавате 10% отстъпка в OZON.BG, където има, например, Sims, има статуетки на Fortnite, има супер много неща, има ученически пособия, тези слушалки са ми оттам и така помагате и страшно много на мен и каналът ми. Отдолу ще има линк в описанието. И сега да започваме вече с този чалендж. Така, виждаме някакъв еднорог от пръчки. Ой, елени от пръчки! Това изглежда много яко, това си е цяло изкуство. Аз сигурно, ако отида в гората и едно дърво няма да мога да отрежа. Уха! Това е интересно. Да, това изглежда много яко. Аз не бих правила интерес, честно казвам, да го правя. О, да. Десерти. Това ми дайте ми на мен десерти. Мога да изям всичко, абсолютно всичко мога да изям. Това също стопчетата е готино. Гледал съм много клипчета, как се потапят ръцете и краката, подобни топчета. Не са точно същите, предполагам, но подобни, нали? Изглеждат много-много готино, много ми харесват. Сега какво правим? Това поливаме, някакъв десерт ли е, кутия ли е? Не знам все още какво е. Аз честно казано не съм от хората, които се впечатляват лесно, така че може и да не успея да кажа ооо! Това беше много готино. Банкноти. С хора, окей. Колко е сладко! Много е сладко, много обичам кученца и котки. Оле, много обичам. Ама чак за вау, не. Казах вау. Но не съм го казала поне в смисъла, който е Oh my god, видях нещо супер яко, не. Това е готино. Не знам как става, нямам си на идея. Е, това е много яко, наистина. Винаги съм имала мерак да си направя нещо такова с домино или карти, обаче никога не съм се занимавала. Оставете коментар дали вие сте правили нещо такова и колко е било дълго. Колко голямо, някакви такива неща. Интересно ми е просто. Много е красиво, наистина. О. Да, определено много красиво. Страхотно и продължава. А колко е дълго! О, така с цветя и такова много красиво, наистина, да. Беше страхотно. Сега това тук какво се прави? Това е дърво. И сега ще го вкара вътре, нали? Да, о! Да боядисваш кецове. Между другото, една моя приятелка, тя боядисва кецове и тениски си прави и рисува и стават много-много години. Аз никога не съм си боядисвала кецове, не знам. Не съм се занимавала, обаче наистина изглеждат много яко тези рисуваните дрехи. Отново обувки. Окей. Как се правят обувките? Не съм се замисляла толкова подробно и не съм гледала клипчета до сега как се правят кецовете, но явно така се правят. Сега има някакви бомбони. О, тези фуники колко са вкусни, колко вкусно и сладко изглеждат. Искам такъв сладолет, някой да ми донейдне сладолет. То точно такъв сладолет. Но той колко продължава този сладолет? Оле-ле-ле. Искам този сладолет, искам го. И просто го искам. Кажете къде мога да се взема точно такъв сладолет. Оставете коментар, моля ви, много ще ги ви обичам. Истина. Балон, нагряваме го.
Какво правим сега? О, как ги нагласи? Това наистина, наистина изглежда интересно. Както казах, не се впечатлявам лесно, съжалявам. О, това е много яко, искам такова. Да си ходя из Пловдив напред-назад със и такова. Да, нищо лошо не виждам в това. Мисля, че е съвсем нормална количка за джиткане напред-назад. Мисля, че изглежда страхотно. И ще ми отива на косата, на очите и на всичко, на обувките, на ботите, на чантите. Не искам такава кола. Сега какво имаме? Око с сочна линия. Ще си бърка в окото. Не, защо? Защо го направи? Това е гадно и е вредно за окото. О, да, това е много готино. Оле, продължават. Добре, виждаме пиле. Което не го е страх явно. От трактор или каквото е там. То си стои такова. Или не може да лети, може да има нещо на крилото и затова стои така. Да, странно е да не го е страх и върху него да минават неща. Какво е това сега? Какво правим? Отново си нямам и на идея. Някакво фолио ли е това? Или протектор за телефон? Не знам. В принцип е satisfying такова от тези видеа. О! О, това изглежда много красиво. Наистина много, много красиво. Много обичам да гледам цветя и така нататък. Така че съм убивала няколко вече. И готика ми се кара. Че му убих едните. Едно... Не, те манушките са още живи, едно друго червено, което той ми го беше подарил. Аз го убих без да искам, да. Съжалявам. Защото забравих да го поливам. Но котката е още жива. И я храним. И не забравяме да я храним. И се грижим много добре за нея. Така че не се притеснявайте за котката. Аз само цветя убивам. О, това е много красиво. Вау! Казах вау! Дори не се усетих. Виж да познаеш цвета. Еми, явно е синьо. Да, балона е розов и на дъното имаше синя вода. Окей, отново не съм впечатлена. Това изглежда вече много, много готино. Иха. Какво правим тук? Някаква игра е това, предполагам. Не знам, причаме някаква 3D игричка. VR игричка де. А тук какво правим? О, колко плътно! Добре. Никога не съм чупила ваза и да се опитвам отново да е... О. Това беше странно! Тук пак ще влезат плътно нещата. Наистина. Че са толкова добре изчислени. Аз не съм като цял от най-точните хора. Винаги закъснявам. Никога не ми се получава точно така нещата. Така че не знам какво да кажа. Просто съм впечатлена, че хората го могат това нещо. Наистина. Сега какво правим? Оле, как влиза? Това изглежда много яко.
Определено изглежда много добре. Много бъдещето отидохме изведнъж. И клипчетата ми свършиха. Не, клипчето, което бях отворила, свърши. И мисля това да е край на този епизод. Оставете коментар дали ви е харесал, дали искате още такива епизоди с някакви чаленджи. Давайте идеи за чаленджи и очаквайте скоро хелуински видеа от мен. А през другото време не забравяйте да се абонирате в Instagram, където съм много по-редовна с качването на снимки, на постове, на сторита и така нататък. И ви апдейтвам за това какво се случва с мен, къде ходя, какво правя, дали съм жива. И се надявам да продължавам да си живуркам и да снимам неща. И това беше всичко от мен. Не забравяйте да се абонирате, да праснете един лайк и... Бай-бай!